Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 3122 са новооткритите случаи с коронавирус за 12 април. Това показват данните за разпространението на заразата в страната. Направени са над 17 400 теста. Това означава, че 18% са положителните проби за последното денонощие. Броят на хоспитализираните с COVID-19 пациенти е малко под 10 000 души. От тях 776 са в интензивни отделения. Излекувани са 3098, а починали са 201. Поставени са 7330 ваксини, с което общия брой на хората, получили първа доза, достига близо 580 000. Втора доза е поставена на 114 644 души. И към коронавируса по света. Британският щам на коронавируса не е по-смъртоносен, но се разпространява значително по-бързо. Това показва ново проучване, публикувано в няколко медицински списания. Според учените, репродуктивният индекс, показателят, по който учените преценяват скоростта на разпространение на даден вирус, в британския щам е 1,35 пъти по-висок от този на стандартния коронавирус. Всички налични до момента ваксини обаче са ефективни срещу британския щам. Междувременно Световната здравна организация излезе с тревожни данни. Седма поредна седмица случаите на COVID-19 в глобален мащаб се увеличават. Смъртните случаи също се увеличават през последните 4 седмици. Според експертите, една от основните причини е непоследователността и фрагментарното прилагане на мерките. Правната комисия и Комисията по здравеопазване в Европейския парламент ще обсъждат предложението на Европейската комисия за създаване на зелените вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението в рамките на Европейския съюз. Сертификатите ще съдържат информация дали дадено лице, вакцинирано срещу COVID-19 или има антитела след прекарана болест или отрицателен тест. Евродепутатите ще обсъждат днес въпроса за защитата на личните и медицинските данни, които ще бъдат използвани в сертификатите. На последното си пленарно заседание Европейският парламент се съгласи да разгледа предложението на Еврокомисията по ускорена процедура. За да влязат в сила, сертификатите трябва да бъдат одобрени от Европарламента и от Съвета на Европейския съюз. Стрелба в гимназия в Ноксвил, щата Тенеси, застрелян ученик и ранен полицай. В ранния следобед сигнал за въоръжен мъж е получен в местния полицейски участък. Пристигналите на място служители на реда намират младеж с огнестрелно оръжие в една от туалетните. Той отказва да се подчини на заповедите им и започва да стреля, като ранява полицай. Негов колега отвръща на огъня и стрелите се оказват фатални за младежа. По-късно става ясно, че той е ученик от гимназията. От началото на годината още 4 ученици са загубили живота си при инциденти с огнестрелно оръжие. А убийството на чернокож от полицията в Бруклин Сентър, северно от Минеаполис, което предизвика бурни протести вчера, е станало случайно. Полицията призна, че техният служител неволно е извадил срещу жертвата боен пистолет вместо електрошокът. Връщаме се у нас. Взривни работи ще затруднят движението в двете посоки по пътя Калотина – Драгоман между 13 и 15 часа днес. Предстои модернизация на трасето между 9 и 10 км, което ще бъде част от автомагистрала Европа. Има реконструкция на електрическите уредби, които захранват осветителната инсталация в тунел Витиня на автомагистрала Хемус, и електрозахранването на участъци ще бъде преустановено между 9 и 17 часа. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме вече, от северозапад идва, се спуска циклон, по-студен фронт фактически. Къде най-много ще вали днес в България? Валежите основно ще бъдат днес в западна, в първата част на деня, след това ще обхванат и централна България. Застудяването го оставяме за утре. Днес в температурно отношение ще се задържи сравнително топло, почти без промяна в температурите, но да видим сега къде ще вали най-много.